Случи ни се едно от най-стресиращите неща за един нов бизнес. Ние продаваме ето такива ролери, с които се постигат кадрици без топлина, докато спиш. Шивашкият цех, който ги произвежда, ни бяха уведомили, че се взимат отпуск през август и съответно трябваше да поръчаме достатъчно бройки в аванс, за да може да не стигнат и за времето, в което няма никой да шие. Така и направихме, пуснахме една огромна поръчка. Обаче точно седмицата преди техния отпуск съвпадна с нашите най-многобройни рекордни поръчки, откакто съществуваме. Всички ролери просто изчезнаха за норматив. Аванса, който бяхме поръчали, изчезна за норматив, а се очертаваше в следващата една седмица никой да не шие. Това на наш език означава поръчките да се забавят с около 4-5 дни в летния сезон, когато всеки пътува. Означава многобройни невзети пратки, многобройни обаждания на момичетата, многобройни заплатени такси към Еконт и една невероятна галимация, докато ние също сме на морето и просто сме с вързани ръце. Чухме се с цеха и просто ги помолихме за помощ. На момента реагираха, обадиха се на още шивачки, които шиха на овертайм през седмицата и през уикенда, за да може ние все пак да имаме някакви бройки, докато се върнат. Когато ви предстои да си партнирате с някой, винаги се убедете изначално, че това са хора, на които може да разчитате, защото рано или късно кризисна ситуация ще настъпи и е много важно в тези моменти да има кой да се постави в твоите обувки. Момичета, възможно е да имате забавене в поръчките с около 2-3 дни, за което много се извиняваме. Просто не бяхме подготвени за чак такъв интерес. Благодарни сме ви и ще гледаме да се реваншираме с отстъпки през следващите няколко месеца. Чао!